Гримьорката на Victoria's Secret моделите е използвала червения руж, за да им предаде този естествен вид. Сега ще го изпробвам и аз, за да видим как изглежда. Това, което тя казва, е, че придава този естествен розов цвят на бузите и сякаш извира отвътре. Сега ще видим как ще изглежда върху моите бузки. Надявам се да не прекаля много, защото ще бъде трудно за поправяне. За сега съм изключително впечатлена как изглежда. В момента нямам абсолютно никакъв бронзер. Исках само да си нанеса базата и ружа, за да видя как изглежда. И съм доста доволна. Резултатът е страхотен. Мисля даже малко тук да си нанеса и в периферните участъци. Разбира се, ако ви се вижда много цветът, винаги може с гъбичка да минете. Крайният резултат е просто прелестен, много съм доволна и наистина този руж е страхотен. Придава една свежест на лицето, на цялостната визия. На вас харесва ли ви този тип руж? Ще се радвам да ми споделите в коментар и да ме последвате за още.